Здравейте хора, аз съм Теди, днес ще играем на Call of Duty Advanced Warfare. Чакай ми, пускай още мапа. Аз съм Дан Вок БГ, между другото, с него съм. Балет ще играем. Днес ще се учим как да играем балет на Call of Duty Advanced Warfare. Та, просто се въртите в кръг. Добре, пускам. 10 минути раунд. 10 минути? Да. Окей. Е, 5 е много малко, човек. Окей. 5 е колкото да си избираш си оръжие и то свършва раунда. Стрелнеш веднъж и презаредиш това. Да. Поне 10 минути го правиш това 2 пъти. Сентинел. Да. Защото, Дай джойстиците, аз съм горе, аз мразя долу. защото другото беше... Ей, чакай, това оръжие ми е много силно. За мен ето това. Аз забравих, аз съм Стиви. Да, помежду другото, аз съм... Добре, убиха ме. Те ти Нищо. го убиха в първата. Нищо. Чакай. Да. Когато са мобили са, ще ги гръмна с тях. Те ще... Юзър One, идвам до тебе. Някой иска ли му помага, му казвам къде има. Така се прави. Теди, искаш ли? Не искам. Аз... бе. Аре бе, що няма никой бе. Що при мен вече... При червените точки там трябва да има някой. Ей, кой беше на терен, де ставаха много бой? Ей, то не го видях. То тук. Какъв е? Ти ли го? One kill, май да. Имам един кил, май 2. Аз не съм убил. Някой друг го е убил. Ти си патиш, значи, бат. Що множка... Аре бе, тук ги няма. Множка, what the fuck. Fucking bullshit. Ей, веро. 2 кила. Его е. Между другото, хора, не рекорда ми е, че 51 кила. Да. На Call of Duty. Мен рекорда ми е около... Мен рекорда ми е 20 и няколко кила. Мен 28 ми е на такъв 10 минутен раунд, иначе на 20 минутен раунд... Мен на 10 Чакай минути... малко! Иначе мен на 20 минутен раунд не е вече 51 кила. Не ме прекъсва, Джули. Мен на 10 минути ми е около 10 и... Отнете се от тях, моя па рекорд е 14. На 20 минутния ли? Не знам и аз. Ти в нас ги поставяш рекорд. Да, у вас да. Аре бе, не виждам никой. Аз повиждам. Аз виждам много. Ходи при червените точки. Аз виждам Хода, много. ама те па се махат. Какво искаш да стоят вечно ли? До тебе има някой. Тук има един. Стига бе! Имаше някой до тебе. Откъде е лута? За тебе също имаше един. Те бяха двама. Къде сте бе? Тук няма са къде си ти. Забравих, че тук имаше супер джумп. Това не е супер джумп, това е хипер скок. Супер джумп, аз не мога. What the беше? Къде е, what the fuck? Пак Бе, миналия път бях супер добре, само един не мога да си кила. Мен са само убиват. Помниш ли миналия път колко ги килих, бе? Да, човек. Миналия път много ги килих. Са и аз не мога изкиля. Аз направих миналия път 18 кила. Его е. То вие водите 28 кила на 23. Вие водите. Вашия отбор не. Не губиме. Да. Прицелиш ли там трябва? Тук има някой. Ама вече го няма. Тук някой се бедна, майче. Там. Аре бе. Ама аз почнах да ги кърта. Аз стягам вече хора. Там където Теди има един
Ама, аз почвам Аре, да къде знам. са? В караваните Его е. провери. Е там. Те скрият, ама води го този за нож. What, той не беше те, къде го срещна, не беше твой. О, гънк найф. Направи гънк найф, хора. Гънк найф е да трепеш с нож. Почна да го загрявам. Откъде ме изкилиха, бе. То можах да го изкила. Хора, почна да се стягам, ама. Аз ножка малко по-бързо. В Дания един точно до мене се спална. От още го убих така. Още един гънк найф. Хора, почнах с гънк найфа, бе. О май гад. Гънк найф. На покрива. Къде? Кой ме стреляше, бе? Някой с две оръжия. Аз го изкрих миналия път. Къде? What the f... Ти ще не си пуснеш някое друго оръжие си. Те стрелят по нещо, са видяли Това нещо, са се предвижда, халюцинират и стрелят. Ще не смениш оръжието? Щата сменям оръжие. Мен това се ме кефи, мене. Аз не си цъкам. Къде сте? Не, аз говорех да го смени, като нали умре, да му е с друго. Именно да има мен това се ме кефи. И аз си обичам. Да, аз говорех на те. Обичам си тус по шкало. Ти с кого си? Още колко минути има до... 3 минути и 55 секунди. Хора, ама не го изключвай, чак като отидем в главното меню, си видиме киловете такива. Чули да си ги кажем и тогава го изключвай. Какво съм можах? Тая игра въобще не мога да играя, човек. Нито един кил не съм направил. Мама не играш много често нея. Напротив, играя, обаче сега пак кой ме стреля. Изкили го. Там. Откъде? Това май снайпериш някакъв. One kill! Yes! Аз кил с ножа. направих. Да, с ножа го стрелям. Направих Ставате ли един с кил. нож да стреляш някой? Направих един А на тази кил. Call of Duty къде ти показа киловете или не ти ги показа? Не ти ги. На голд само ти ги показвам. А. Отгоре. Моята дете. Сега къде сте? Арбе. Брат, не намирам сега никакви. Го е там. И вече го няма. Опа. Теди е там една черна точка. Айде един хедшот. Мале хора, кой знае колко кила съм събрал? Имаш ли Вижте, what the fuck, хора, вижте! Летяща раница, what the fuck. What? Кой отзад? Някой? Наляво там има много, където са червените там стрепат. Къде са? Ходи при червените точки, Дани. Тук имаш някакво Сега кой ме уби пак, бе? Той те ти стреляше един и го уби още един. Тъй колко са дяволите? Колко китайски народ, колко са? Аз имам един патрон, бе. Глей. Той Теди е отдолу, Дани отгоре, ако не знаете. Да, между другото, аз съм отгоре. По-добре отгоре. В смисъл, който има повече киловете. Ще ме презарежда. Защото бях тръгнал да ръним въми. Като ръним въм, не при. Добре. Сега Дани. заради. Сега къде? Къде? Е тук. Вземи кила. Теди ли? Не един. Ела, Или Теди го скидаваме. Теди, къде си, бе, мол човек? Това къде са? Чакай, Да, съпри, бе. Джеката на Съпри, бе. Аз съм пред тебе, бе. Съпри малко, бе. Съпри малко, бе, Теодоре. Някой те стреля, Дани. Не знам. Те го скидат. What? Убите. Той беше снайпер. Не е снайпер, бе. Не Какъв ти беше си? снайпер. Не беше.
Снайпер не е толкова бърз. Еми ако цъка само тът. Не, той трябва да зарежда с не е бързо оръжие. Твърде дебет мач. Към края. Дабл кил. Още 20 секунди. Последния кил. На кой ли ще е последният кил? Чакай. Брат, не направи... Гледай сега какъв последния кил, дед ме е килът. Сега ще видиш. Това, дед ме е килът. Отгоре. Не е моя. Много късно пулс Америка, бе, това вече. Я колко кил имам? 16 кила. Виждаш се на камерата. Ти имаш един. Видя се на камерата. Нищо. Чакай, аз имам... Чакай, аз имам само един кил. Аз имам 10 умирания, те има един кил и 8 умирания. Агати. И добре хора. Кила ли имаш? Да. Знаеш кила, да. И така. Ема Добре. нещо май можах да играя, нещо ми се върнаха силите. Да. И добре хора, това беше от нашия клип. И Надявам се да ви хареса. да. Оставете по един лайк и чао.